свои деяния. Брат, не тупи, дым затуманил сознание. Жизнь ремесло нелегкое, но двигайся вперед. Дым, дым, мой круговорот. Стой, не глупи, взвешивай свои деяния. Брат, не тупи, дым затуманил сознание. Жизнь ремесло нелегкое, но двигайся вперед. Дым, дым, мой круговорот. Изо дня в день на работе я повисла черная с косой. И висит петля, но я на позитиве ей. Завяжу шнурки, прострелю костлявое очко из пневматики. Хрен меня слаб. Онака неща не сейфовете не мога ги намеря, брато. Във въздуха съм от... Майко мила. Къде си, бе, брат? Кажи, че ме обичаш и ще викна кмета. По пайката. Да ти кажа, че те обичам. Ага. О, да. Жертвай се. Жертвай се един път. Обичам те. Благодаря. Ще бъдете претърсен, че не даде Съм на червен кожа. Ето, дъската ще го изпитваш ли? Да, Да. Плюс две. Пет. верен отговор. Плюс 5 месеца. Винаги едно ново. Бе, Тъй краша. След малко пръчката ми ще си поговори Ама- с него. Аре бе, пръчка. Махни ми близнеците. Ще изчакаш малко. Между Хубаво. другото, на този третия имот, Верен, къде е брат. вдясно заради Шум интериора такив ги са. няма сейфове. Застани с гръб. Ти Господин май не Вин, знаеш бе. какво искаш. Какъв вин бе? Ми Вин, готина прическа. Така, Как ги няма сейфове? господине, ще имате ли нужда от храна? Изкарах цяла смяна с двамата опадат. Ева, свободен ли съм? Виж, да Господ гледа. Прибраха фейк руснака. Вие кръстъка си замина. Дайте да правим нещо друго. Може да си ходим. Пускайте. Катерицата. Виж готова, бе, брат. Бах ти нещастника мръсен. Защо всичките? Ама я го бидите този Робърт, че нещо се отваря днеска, бе. Не вади пистолета, путко. Това жилет ти не е. Фани го, фани го. Дръжте го, дръжте го. Бегайте, има хеви, бегайте. Карай. Моят шофьор падна. Просто съм джиджи. Ще избягаме пред. Виж как сте бягал, умрял, брато. Ще го мисля. Шицако ще кажа. Ще си хапнем пилешка супичка. Остой, бе. О, да. Връщай парите, курво. Моля? Имаш 24 часа. Я пах, че нещо те чу. Това няма проблеми, знам го на Исус. Някой да го клипне това! Някой да го клипне това! Няма проблеми, вика тук, знам го на Исус.